Може би трябва на сила да бутам, да мога да сбъдна си плана. А може би трябва да падна, за да накарам стотици да станат. Когато ти кажат нямаш талант, показвай им твоята дарба. Забиха ми няколко ножа в гърба, обърнах се, всичко е карма. Може би трябва на сила да бутам, да мога да сбъдна си плана. А може би трябва да падна, за да накарам стотици да стана. Когато ти кажат нямаш талант, показвай им твоята дарба. Забиха ми няколко ножа в гърба, обърнах се, всичко е карма. Махлата остана ми вярна, душата остана ми вътре в нея. Слушах 42, не съм вярвал с него да пея. Хладно и гадно ми беше на дъното и почна да се катеря. Учех се още да стрелям с всички мишени целя. Кацуко ме знаят, изкачам, представам ви Велинград. Гласът ми не бе чута, стигнах чак до шумния град. И исках просто да знае за мен, се скачам и с него на трак. И нека ме лаят и хранят, давам 42 причини да ги е я. Мечтите стават реално, стига да ги искате. А може би трябва на сила да бутам, да мога да сбъдна си плана. А може би трябва да падна, за да накарам стотици да станат. Когато ти кажат нямаш талант, показвай им твоята дарба. Забиха ми няколко ножа в гърба, обърнах се, всичко е карма. Може би трябва на сила да бутам, да мога да сбъдна си плана. А може би трябва да падна, за да накарам стотици да стана. Когато ти кажат нямаш талант, показвай им твоята дарба. Забиха ми няколко ножа в гърба, обърнах се, всичко е карма. Искам да видя, щом се обърна, че съм успял да превърна в пламък искрата. Никога не залязваш ти, вдъхновение на зората, борбата. Айскрим, музиката превърна реплея в начин да се природим. Айс, почивай в мир. Казва, че 20% е талант, другото е да си упори. През 2002 пратих писмо до Рива Саунд с послание да любимия си рапър Дог Бит. Седмица по-късно отговори ми самия той и не беше написал просто мерси. Изпрати ми пламък, който и до днес не се гаси. Може би трябва на сила да бутам, да мога да сбъдна си плана. А може би трябва да падна, за да накарам стотици да станат. Когато ти кажат нямаш талант, показвай им твоята дарба. Забиха ми няколко ножа в гърба, обърнах се, всичко е карма. Може би трябва на сила да бутам, да мога да сбъдна си плана. А може би трябва да падна, за да накарам стотици да станат. Когато ти кажат нямаш талант, показвай им твоята дарба. Забиха ми няколко ножа в гърба,